Bitch, I'll get to it. Аз съм go get gay. Да. Аз съм go get gay. Аз съм покашегащи. Кой го интересува? Хората. За какво? Които са до теб, а не? Мали, разцепили се. Това е. Не, или юни. Апдейтвай нещо нещо. Daily Roar. Каквото искаш. Дърво или пари? Апдейтни си лодката. Не е другата. Която искаш. Която искаш. Ми апдейтни си. А ти лодката какво? Не бе, трябва да си направиш още един апдейт. Направи си още един апдейт на лодката. Изиграй се играта и готово. Добре, тук имам чесала. Първото е... Ви обичал. Абе, това е децата атакували, бе. Еми, сега ще видим как си го атакували. Гъмбол, разпитли. Чакай, да го скараме на това. О, той има базукарките. Опа! Не, това не съм аз. Гроз Тони, нали? Гроз Тони се разцепи. Не съм аз. Това е Жорди Ди. Не се хвана. Как са ми побили. Голяма работа. Ето тук. Булдозър, Сирис. Още не си добил чефът. Бак. Ма такова и той е слаб. Тя е слаб. Уши, пате! Опалате! Пусти върху един има машина. Мудри. Машина угънай! Пущи върху снайперта, човек снайперта. Не, остави там, трябваше там, другото ще да добива. Не! Сори, че нямам фейскам. И аз нямам. А какво се снима? Тук се снима и да се види някъде лицето. Може да е приложение. Да видим какво ти дава. Я, покажи хората на моето село на хората. Искам само... Аз го атакувам. Защото знам как да го атакувам, дай. Знам как да го атакувам, дай. Сега давам на Гогата Геймс да играе, само ми да крива микрофона, тук трябва да се чува много. Кога е това? И сега... Чак, я трябва хокей. Курт малко. Кия трябва хокей. Така. Това нещо се случва. По-бързо! Сърцето да може...
Играта в Тито. Няма да го бия. Няма да бие, пръцно. Може би, но няма да го бия, само 5 такива. Дайте ме! Разцепи го хора. С двама. Трима. Да, кежуал, башкиви кежуал си обаче имаш. Уретърни. Напри си ги пак. Ево тук Reinforce. Ама го разцепи, нали? Ама ти го разцепи. 3 диаманта. Но ме е дало 31. Нали каза 27 бе, измамник. Веднъж 20. Измамник! 27. Измамник. Братовчеда ми е измамник. И ти си измамник, братовче. Точно не знам как да го бия. Я бе долу. Само го столкам. Човек, виж кои са ми! Нищо. Carry and battle. Аре, ме обидно, не е много силно. Да бе, има такова, има това къде стреля огън. Да, мога да го... Аз не ги разцепя. Базуките ли? Не. Ми, ще мога ли да го бия? Кой бе този с горелката? Да. О, ще го биеш ли? Надали. Защото горелката. Къде е постоянно горелката? стрелят. Къде му е горелката? Точно по средата. Аз! Ето. Бе, те всички оръжия са му на първи. Може. Значи го би. Само че той стреля постоянно да спромня. Пробвай. Чакай. Не, добре. Аз. То нищо няма време. А ти почти му го уби. Еми, ще ми трябват базуките. За тая работа ми трябват базуките. Хора, той май няма да го бие. Просто играе ни нещо. Мисля, мортър е. Я се върти тези неща. Я пусни звука. Какво пратил? Към радара. О, какво си апгрейдна? Бомбата. Това беше от мене и бай-бай. И следващия. Само и да ви покажа на Георги. Голгата Геймс, ман. И като станеш 6 хит лард, се включи в моето. Той съм аз. Голгата Геймс, беге. Най-слабият човек на света. Да, по-силен съм от тебе. Най-слабият човек на света. Я се прави да ме атакуваш. Как се атакува тебе? И това беше от мене. Бай-бай.
Следващия ход.